отново са въпроси, които сте ни изпратили. Огнян и Статков търси малко повече информация за това, кои са най-добрите места за гледане на по-популярните европейски писти. Преди години имал съвет да гледа на Роджия в Монца. Станали са страшно много изпреварвания и общо взето бил доволен от мястото, за което сме го посъветвали да бъде. Така че сега пита за Силвастон, Хунгаролинг, Зандворт, СПА. Всичко зависи в крайна сметка от това и до каква степен всеки един, който иска да постигне едно състезание от Формула 1, би искал да похарчи някакви пари, защото най-добрите места естествено са скъпи. Не винаги са най-скъпите места, са най-добрите, но примерно на голяма част от пистите доста скъпи са билетите на старт-финалната линия, обикновено там не е най-доброто место за гледане. Сега, за мен е трудно да кажа кои конкретни места, примерно, са априори най-добрите за гледане. Зависи човек какво иска да гледа, дали иска да гледа, примерно, кола, която показва пълния си потенциал с много висока скорост в бързи завой, дали иска да гледа изпреварвания, дали просто иска да види начина, по който един и друг пилот преминават през бавен завой. Така че затова е хубаво човек да си вземе, според моето мнение, билет за трите дни да гледа на различни места. Нали, сега, билетите, които са за зелените площи, разбира се, с най-добрата цена, не винаги с най-добрата видимост, обикновено трябва много рано, примерно, да се отиде в неделя или в събота, за да се вземе позиция, от която да се вижда хубаво от зелените площи. При трибуните нещата стоят малко по-различно, но така, поглеждайки към пистите на Силвърстон, просто Силвърстон е много голяма писта. Там е хубаво да се гледа на Бекет, магът на бързите завои, самото движение на автомобила. Естествено, на Хангарстрейдите е хубаво да се види, за да се следи едно евентуално изпреварване, или на Копс пък да се следи преминаването с супер висока скорост някога. Първия завой в старата конфигурация. В Унгария просто пак има различни гледни точки. Може да се вземат места, които са в втория сектор, горе високо, пред зад S-образните завои. Там има известна амфитеатралност, надолу вижда се добре и да речем пети завой. Но най-много изпреварвания естествено стават на първи завой. Нали, ако човек иска да следи атаката на първи завой, след старта, след това изпреварванията, лекото спускане надолу, там обаче и билетите са и най-скъпи, специално за Хунгаролинг. Зандворт е много интересно място, Зандворт с дюните, с тези наистина свободни площи, които има. Според мен, Зандворт, действително, пак първия завой, Тарзан, преминаването в началната фаза, там има тези нови виражи, които са много интересни. Мястото е страшно компактно, нали, особено след последните промени по пистата. Трудно ми е да кажа, там пък има и страшно много екрани, на които може да се гледа самото състезание. СПА също изключително много възможности дава за прекрасна гледка. Естествено, най-много изпреварвания стават на Леком след дългата права Кемел. Там има една огромна зелена площ, огромна трибуна с два екрана, с възможности да виждаш автомобилите, но те реално прилитат пред тебе, а вече самото изпреварване, което става на края след червената вода, нали, вървят по Кемел, става доста по-встрани. Там има трибуни, после надолу спускането към Брюксел. Просто страшно много места има, на които човек може да гледа и да види различни моменти, различни части от състезанието. Не знам, трудно ми е да кажа и да посъветвам някой, без да знам какъв точно поглед и какви желания той има към провеждането на едно конкретно състезание. Какво точно иска да види. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.